Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. След първите 4 старта извън Европа предстои, може би, същинската част от шампионата, Гран-при на Испания, Монте Карло и останалите надпревари тази година. Изключително много въпроси отново сте изпратили на нашата редакционна поща, като започвам с първата група от тях, която е свързана тази седмица с представянето на Макларен. Значи, не мога да видя точно кой изпраща този въпрос, но той е свързан с кризата в Макларен и ще стигнат ли до титлата с Хонда през 2015 година. Следващия въпрос е на Пламен Димитров, който също пита кога Хонда ще започнат да работят със своя нов двигател, кога ще го покажат. И така, една група въпроси от Венцислав Адамов, който се интересува от това дали връщането на Рон Денис на чело на екипа ще го върне отново на върха, дали напускането на доста специалисти не е в основата на недостатъчно добрите резултати, каква е вътрешната информация, какво общо взето се говори в падока за Макларен. Владимир Първанов също така изпратил няколко въпроса, свързани с Макларен, с различни нюанси. Изпада ли наистина Макларен в конструкторска немощ, пита Владимир Първанов. Напускането на висшите инженери Пади Лоу, Пат Фрай не доведе ли до понижаване на капацитета на отбора като технологии, начин на работа, представяне и всичко останало. Какво изобщо се случва с Макларен? Наистина е обект на изключително много коментари. По време на състезанието в Китай лично аз се опитах няколко пъти по един или по друг начин да получа допълнителна информация наистина за причините, които доведоха до отново не така до доброто представяне, както много хора очакват от страна на Макларен. Няколко интересни детайла бих могъл да разкажа във връзка с проблемите, които има тази година. Първо, от технически характер. Конструкцията е напълно нова. Отново е напълно нова. Нещо, което се смята за слабост в настоящото развитие на автомобилите от Формула 1, защото твърде революционните решения водят до изключително много проблеми при тяхното използване във Формула 1. Red Bull дори при тази генерална промяна на правилата се смята, че е някакъв тип еволюция на всички последни 4 автомобила. Докато при McLaren всичко отново започва от бял лист хартия и според един от хората, на които е много голямо доверие в технически план, в падока, предното окачване, например, връщането отново към концепцията от преди 2 години, предното окачване, например, не създава достатъчно висока температура в предните гуми. Това беше проблем за отбора в състезанието в Китай 100%. Използването на гумите, загряването им, начина на работа на колата като цяло. Задното окачване пък, което е изключително революционна конструкция, с тези много широки носачи, между които има съвсем фин слой въздух, който да преминава в задната част на колата, също не дава очакваните резултати, онези резултати, които имаше в Австралия, които имаше и по време на тестовете. И очакването е още за Гран-при на Испания, конструкцията на задната ос на автомобила да бъде доста по-конвенционална, т.е. да се откаже отбора от използването на част от тези оригинални и интересни решения. Като цяло автомобила е с твърде ниски нива на притискане спрямо своите конкуренти, нещо за което пък говори Дженсън Бътън, т.е. трябва да има развитие по отношение на аеродинамиката и на силите на притискане към пистата. Колата е не лошо конструирана, но както отбелязват тук и част от вас, като Владимир Първанов, например, не използва в достатъчно добра степен и задвижващата система на Мерцедес. Разположението на радиаторите, например, е също ново и общо взето е много далече тима от постигането на
на потенциала, който би имал с задвижващата система на Мерцедес. Сега, вече влизайки по-навътре в темата, дали отсъствието на голяма част от инженерите, които отидоха в други отбори, не води до всички тези проблеми и до някъде и до загубата на посока на развитие. Със сигурност всичко това има значение, разбира се. Напускането на хора като Падило и Пат Фрай оказва влияние върху развитието на колата. На следващ план идват и другите проблеми на Макларен. Факта, че няма генерален спонсор, една друга тема, която също сте повдигнали през последните седмици, факта, че няма генерален спонсор тима, води до известна загуба на пари. Да, според началото на шампионата беше заявено, че това е едва ли не най-добре финансирания шампионат от всички в историята на отбора, но се оказва, че примерно тима или по-скоро състезателната дейност на Макларен е с загуба от минус 12 милиона паунда за миналата година. За тази година, когато отбора няма генерален спонсор, дупката е още по-голяма. Сега, в момента всички загуби и всички липси на пари се покриват от успешния проект на Макларен Аутомотив, които продават вече над 3000 автомобила. Има и още ресурси в локинг, с които тима се развива достатъчно добре и могат да се влагат пари в изследвания и в развитие, но като цяло, ако тази тенденция продължи, ако тима не намери наистина в най-скоро време генерален спонсор, нещата ще бъдат много трудни в следващите години. Идването на Honda, появата за първи път на техният нов така ръководител на състезателната им дейност в Шанхай беше знаково. За първ път се запознахме с него, много така типичен японец. Със сигурност ще даде тласък на развитието на отбора. Говори се и, че Honda ще инвестира огромно количество пари в развитието на самия автомобил. Тоест, не само, че ще предостави безплатно задвижваща система и цялото обслужване по нея, изграждането и в колата, но Honda ще инвестира в развитието и на самия автомобил, което трябва да компенсира тази дупка вече, която се оформя в бюджета. Развитието на отношенията с Жилет не е обаче в такава степен голямо, че да има допълнително инвестиране на пари в развитието на колата. Така че първо може би тя да се започне отново с изграждане на нова структура в отбора. Идването на Питър Продромо до година като глава на аеродинамик ще бъде също от ключово значение. И Рон Денис в момента просто изгражда една нова структура с напълно различни функции на отделните звена в нея, естествено и на отделните ръководители. Значи Рик Болие практически не е човек, който заема напълно мястото на Мартин Уитмарш. Запазва се в някаква степен позицията на сам Майкъл, но той остава по-скоро оперативен ръководител на самата писта. Джонатан Нил е нещо като изпълнителен директор в административна посока. Всеки един от тях те първо ще трябва да намери своето място и според мен се прави нещо близко като структура до това, което има в Мерцедес. Изграждането на подобна структура изисква време. Що се отнася до Рон Денис, да, амбицията му е много голяма. Той подрежда фигурите именно по този начин. Дали обаче в чисто инженерен план новия начин на работа ще доведе до очакваните резултати, според мен е много трудно да се отговори в момента. Да, Питър Продромо ще направи напълно нова аеродинамика с задвижващата система на Honda. Нещата трябва да започнат да се развиват в съвсем нова посока, но връщайки се отново на началото на коментара за това какво се случва с Макларен в момента и защо се случва и какви са проблемите им, пак се така трябва да засегна темата за това, че практически нов сезон започва от абсолютната нула. И ако отново всичко тръгне в
подобна посока, то вероятно не само настоящата година, но и следващата година няма да бъдат особено добри за тима. Много е трудна за каране колата, нещо, което създава проблеми и на опитния Дженсен Бътън и на новобранеца Кевин Магнусен. Но надяват се, поне това видях, чух Рик Боле в Шанхай, надяват се още в Испания с бързи промени в локинг да се постигнат по-добри резултати. Дали това ще се случи, предстои да видим, но действително отбора на Макларан в настоящата ситуация прилича в много голяма степен на отбора на Ферари. И двата топ тима в Формула 1, в историята на Формула 1, са в един много труден и ключов в същото време период от своето развитие. Любопитен съм да видя как точно ще се развият нещата още в Испания, след това и в Монте-Карло, защото тези състезания ще определят и посоката на развитие на тима до края на сезона. А ако и в тях не бъдат постигнати добри резултати, то почти сигурно е, че усилията ще се насочат твърдо към 2015 година и новите задвижващи системи на Honda, което със сигурност ще предизвика отново не особено позитивни коментари, но такава е действителността. Много-много сътресения и в Локинг след онова, което се случи и с напускането на Рон Денис, и с цялата онази криза от 2007 година, която преживя този тим. Какво от тук насетне? Ще видим. Наистина в финансов план е любопитно как ще се променят нещата, защото едно от най-силните оръжия някога на Рон Денис беше именно начинът му на работа с спонсорите, убеждаването им да се ангажират с неговия отбор, част от неговите спонсори като Мобил са повече от 30 години, Бос, и те сега получават възможност за по-голяма изява върху колите, но като пари нещата не са добре и както и да го пресмятат в Локинг, не би трябвало да останят без допълнително финансиране от генерален спонсор, което доведе до криза като тази, която се случва и в тима на Лотос. Но стига с тази тема. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с друг тип ваши въпроси.